среща, приятели! Добре дошли в минутите на седмичното телевизионно предаване Фолклорна трапеза. Знаете, това е предаването, което всяка седмица в рамките на един час ви осигурява кулинарно пътешествие в света на старата българска кухня. Днес ще ви предложим още две рецепти за летния сезон. Миналия път темата отново беше лятното меню на българина и тогава ви показахме как в село Драганов, община Габрово, готвят лятната госбужур-бужур, а от престоя ни в град Дебелец научихме как местните правят компоти от круши. Сега ето и планът за днес. Първо ще ви поканим в село Владислав, където ще ни научат как се готви гювеч с пилешко месо, а след това очаквайте още една лятна рецепта – печени чушки с прясно мляко и брашно от село Драганов, община Габрово. В рубриката Етнонаходка ще ви представим фолклорен ансамбъл Изворче към Народно читалище Христо Ботев в 1914 година от Крумовград. И така, вече знаете какво предстои днес. Сега нека да започнем с песен. Магирайне, била ли сирача, магирайне, била ли сирача, била сам го и пак шагубия, била сам го и пак шагубия. Магирайне, била ли сирача, била сам го и пак шагубия. Суха съчка, тънка пръчка, до довара, на камара, на курника, подръвника и пак шагубия. Да донесе с магарето вода, да донесе с магарето вода, да оперем надежка дрешка, да оперем надежка дрешка, да донесе с магарето вода, да оперем надежка дрешка. Суха съчка, тънка пръчка, до довара, на камара, на курника, подръвника и пък шагубия. Да оперем надежка дрешка, да оперем надежка дрешка, пак на Радка, бялата за братка, пак на Радка, бялата за братка. Да оперем надежка дрешка, пак на Радка, бялата за братка. Суха съчка, тънка пръчка, до довара, на камара, на курника, подръвника и пак шагубия. Магирайне, била ли сирача, магирайне, била ли сирача, била сам го и пак шагубия, била сам го и пак шагубия. Магирайне, била ли сирача, била сам го и пак шагубия. Суха съчка, тънка пръчка, до довара, на камара, на курника, подръвника и пак шагубия. Уважаеми зрители, до мен е госпожа Севдалина Таскова, която ще ни представи една лятна госба от село Драгановци. Да ни представите рецептата. Ами сега ще направим, понеже е сезона на чушките, аз ще представя с печени чушки една много хубава, лека и приятна госбичка. Това е печени чушки с прясно мляко. Прави се на кашичка, печените чушки се нарязват, лук, мляко има животни все още, можем да ползваме домашно мляко и отново това е една бърза рецепта и за бързо хранене. Може да започвате. Сега първо се нарязват 2-3 глави лук. Надребно. Сложили сме вече тиганчето, в което ще запържим
лука. Две-три глави лук слагаме. Тук имам и малко подготвен. Ще прибавим и него. Ще прибавя още мъничко олио, че ми идва малко. Около 5 супени ложки олио. През това време аз съм си приготвила тук чушки, печени. Ще покажа, нали, как съм ги нарязала. Колко като количество чушки? Като количество 10-12 чушчици печени. Така примахваме колкото можем семките, който не ги обича. На по-едри парчета ли се режат? Да, доста по-едрички. Да може като се взема да се усеща чушчицата. Да не стане на каша ептен, защото все пак има и брашенце. Запържим лукчето, ще сложим и чушките да се позапържат. През това време имаме време да направим 3 супени ложици брашно с 600-700 грама прясно мляко. Разбъркваме го и ще го прибавим след като попържим и чушките. Слагаме 3 супени ложици брашенце. Слагаме си сол вътре при брашенцето. И започваме да доливаме млякото при брашното. Като количество млякото, колко е, казах? Ами от 600 до 800 грама, зависи според количеството. Моето количество е, нали, 10-12 чушчици. И слагам около някъде, около 700 грама, може би, мляко. Примерно, ако много се сгъсти, може, нали, да се долее малко мляко, за да се стане една хубава консистенция. Други ястия какви приготвяте с чушки? Ами мишмаш е основното. Мятам, че всеки обича мишмаш с печени чушчици, сиренци, яйчица. Това е много наистина бързичко. Друго за в момента с чушки. Салатка основно. Салатка, опечена чушчица с чесънчи, с копърчи. Също така много добре. Пълните ли си чушки? О, редовно. Това е наистина много вкусно ядене. Отделя се повече време, повече внимание, но пък крайният резултат е винаги много добър, положителен. Всички много ги харесват и обичат да ги консумират. Аз сега ще поприготвих тук нещата. Сега запържваме и лукчето ни вече готово. Слагаме и прибавяме чушките печените към лукчето. И тях ще ги позапържим. Леко, не много. След което, като се затоплят чушките да се попържат, ще сложиме, ще прибавим и млякото и ще стане като сосче. А някакви подправки използвате ли? Ами специално за тази готвичка се слага, може да се сложи черен пипер и накрая магданоз. Някои обичат с чесън, може чесън да се прибави към самия сос. Кой както го предпочита. Но основно се прави по този начин. Случвало ли ви се и преди да готвите на жив огън? Ами, да.
Много често лятото ние правим тук лютеница, например. Опичаме си чушките, изваряваме си доматите, правим си домашна лютеница. Това е едно от нещата. Много обичаме да правим гювечи. Правим си, нали, слагаме си пътладжан, по всичко, което има в градината, слагаме го в буркана, зимата вадим и си готвим гювеч. Друго на жив огън какво? Примерно, какво ни се е случвало? Имаме кокошки, нали, колеми си ги, слагаме си ги отново в буркани за зимата. Отново сме на огън. Другото, което правиме, нали, на огън, е, че значи, всички съставки, които трябва, нали, да ги сложим, си ги правим на жара. Слагаме чушките, нали, говоря за лютеницата, няма на тиникийки, на такива неща. Просто аромата на самата чушка, със самата лютеница предава много приятен, опушен вкус, което е много така приятно, нали, за ядене. Друго, какво? Мръвки на жив огън. Мармалади също на огън. Друго, какво? В момента не се сещам. Всичко е хубаво на жив огън, определено. Ами да, ето сега, например, тук на барбекюто удобно е. Нали, не ползваме или печка такава на дърва, но, нали, просто спомените, в които се връщаме назад, които са ни готвили бабите, и както и аз се спомням, моята баба винаги беше до една готварска печка и много тихичко ставаше и винаги приготвяше ни много вкусни манджички. Аз се виках, бабо, ти кога ги наготви те вкусни манджи? Вика, аз викам, не те чух, даже не те и разбрах. Но така, всяко нещо трябва да се прави с много внимание, с много обич, много любов, за да може и крайният резултат да е много положителен. Точно така. И сега ще прибавиме млякото с брашното, което разпъркахме към чушките. Какво сега остана да добавим към нашата рецепта? Остана да сложим най-важната съставка. Това е магданоза, с който вече нашето яси е приготвено и готово. Освен магданоз, казахме какво може още. Да си сложи каквото обича като подправка. Няма никакво... Всеки по вкус да си го избере. Може да се сложи зелена, може да ви си, всеки обича различни подправки. Но нещо зеленко. Но основната, да, за мен е магданоз. Вече сме готови с ястието. Можем да го дръпнем от огъня. И сме готови. Благодарим ви за тази рецепта. Вие, уважаеми зрители, време да си запишете и продуктите за нея. Печени чушки с прясно мляко и брашно. Необходими продукти. Чушки 10 броя. Промит лук 1-2 глави. Прясно мляко 600 мл. Брашно 3 супени лъжици. Олио 5 супени лъжици. Сол на вкус. Магданоз за поръсване. Мила си ми, детке, драга си ми, джана, като си ми, мила като дана, прая, като си ми, мила като дати история, крайка бил да имам две жени да водя, две жени да водя и тебе да. Водя и тебе да зема, чи да та заведа горе на Балкана, Сарайдана, Праин Сараяле, Иле Сарайдана, Праин
Бога вятър весарай да люре, кога дъжда иде кълдърам да ми е, кога дъжда иде кълдърам да ми е, кога мине шнепке чехли да не каляш, чехли да не каляш, поли да не каляш, поли да не валяш. Здравейте, казвам се Веска Рачева. Днес за вас ще готвя гювеч с пилешко. Вие как се казвате? Здравейте, аз съм Росица Орданова, секретар на читалището. И обещахте да помагате в приготвянето на тази гювеч. Да. Така, да започнем с това какви продукти включва гювеча, защото виждате, уважаеми зрители, каква е подготовката тук. Значи гювеч е турска дума, плакат се много продукти. Може гювеч да бъде приготвен постен, може да бъде приготвен и с месо. За целта ние сме избрали днеска гювеч да бъде с пилешко месо. Първо нарязвам пилешкото месо и го изпържвам в мазнина, малко да се запечатат порциите да останат цели, изваждам от месото, добавям после лук, зеления боб, добавяме и морков и чушка, запържваме и след това започваме да нареждаме гювеча. Тук ли ще го подрежда? Да, гювеча ще се подрежда там, на дъното се слага картофите. Обелени, нарязани на четвъртинки, върху тях се слага запечатаното пилешко месо и върху него вече се нарежда пласт от изпържените продукти, които се влагат и част от тях, като доматите, пътладжана, понеже много бързо те се изпичат, те не се запържват, те се нареждат сурови, не се изпичат. Много интересно звучи всичко. Аз ви предлагам да започваме, защото ви чака много работа. Да започваме. Първо ще направите порции. Първо ще направя на порции пилето. А вие? Аз ще обеля картофите. Лука подсказва главната героиня. Не влагам всичко, което е от пилето, оставям от него. Пилето трябва да кажа е предварително изкиснато във водичка и в хлебна сода, за да може да се отдели кръвта, която е останала. По този начин то става бяло и става много хубаво и после няма наличие на кръв. Често ли приготвяте това ястие? Много често. Много често се приготвя. Не само за Димитров ден. Не само за Димитров ден. Значи това е от зеленчуци. Винаги през лятото има при нас. Аз се произвеждам абсолютно всичко. Това, което е тук, е всичко е от моята градина. Аз и моя съпруг го произвеждаме. Много често го си приготвяме. Но понеже вкъщи обичаме много месо, никога не го правим постен гювеча. Значи гювеча може да се направи с агнешко, може да се направи с телешко, може с пилешко. Свинско. И с свинско. Най-добре става за мене и за нашето семейство с агнешко. Даже в момента вкъщи имаме сготвено това, но постно никога в никакъв случай у дома няма на трапезата. При нас гювече е на почет за това, защото нашия край на времето тук имаше много декари засяти с зеленчуци. Отглеждаха се какви ли не зеленчуци, но вече за съжаление няма кой да произвежда. И ние сме на село, аз от 10 години съм тук, преди не съм била тук. Всичко се произвежда, всичко имаме наличност и се произвеждаме. Значи, готви се на сбора на 26 октомври, тогава е и храмовия празник на църквата. Тогава се готви, помня от време, от давнашно време се готвеше агне. Месото вече е нарязано на порции, а лука е обелен. Как продължаваме? Ще запържим месото. След като се запърже, трябва да добие малко златист цвят, да се промени цвета. Водата ще се изпари, той има доста вода в него. Водата ще се изпари, ще остане само месото. То се запечатва. Така, после като се пече, да остане сочничко. Усолявате ли го преди това? Не, никога преди пържене не се соли, защото
остава сухо месото. Никога не се соли. След като се изпържи, тогава ще го посоля. Докато месото се пържи, ще нарежа лука, следващите подправки, които ще се задушат в мазнината. А тя какво може да прави през това време? Да нарежи чушките, да махне семената. Само да ги махне семената. Морковите по дължина на две и боба нарязан. Както ти е удобно за чушките. Такъв гювеч правите ли вкъщи? Ми да. Значи всяко семейство, не само селото, всяко семейство съм забелязала, че се готви по различен начин. Аз готвя с много подправки вкъщи, защото подправката прави вкуса на ястието. При нас има специфични подправки. Всяко ястие си иска подправките. Без подправки то не е вкусно за мене. Някъде някои никакви подправки не слагат. Примерно тя ни яде лук в ястие. От дома обилно слагаме лук. И баба го готвеше и ми казваше, гювече обича много мазнина. Гювече се готви с мазнина. И гювече се пече до тогава, докато остане само на мазнина, да водата да се изпари. По същия начин и с зелето. Баба казваше, става хубаво зеле тогава, когато зелето, преди да го печеш, зелето казвало, искам толкова смаз, колкото съм и аз. Това звучи наистина интересно. Да. Готови ли сме да поставим? Да, готови сме. Олиото вече се е затопляло. Да слагаме така. Смело пипате. О, разбира се, не ме е страх от мъж. Кой ви научи да готвите? Значи майка ми беше готвачка. От нея съм научила доста неща. Но после в процеса на... Аз съм на 64 години. В процеса от приятелки, от познати, аз готвя задължително вкъщи. Има три ястия, минимум задължително десерт и абсолютно всичко. И задължително скара трябва да има. Обичам да готвя. Готвя много. Сега ще ходя на екскурзия. Моя мъж каза, не ме интересува, кога се върнеш, важното да имам три ястия вкъщи. А значи за гювеча се реже всичко на едро. Затова, защото гювече и ястия, която се яде с вилица. За да се... когато се яде с вилица, трябва да си го боднеш. Не на дребно. И затова режа лука на едро. Не ми люти. Благородно изглежда земята тук при вас, защото толкова много зеленчуци да отгледат и то през такова лято, в което беше суша. Всичко и винаги си произвеждам, никога не купувам. Всичко, което правя земнина, си ми от градината. Нищо не купувам. И като си дойдат децата, бях купила, пише домашно мляко. И казвам на децата, ето домашно мляко съм купила. То, ако е домашно, няма да бъде с етикет. Харесват домашното. Аз също го харесвам, купеното няма никакъв вкус. Месото да се изпържи малко, ще го разбъркаме. Боба, да, направо в купата. Слагаме две червени и две зелени чушки, за да е шарено. За красота. Да е шареното. Бяхме започнали да говорим защо се готви гювеч. Гювеч се готви при нас за това, защото нашия край на времето е бил зеленчуко, производството е било развито. И много хора от селото са ходили градинари в чужбина. Оттам те са донесли опит, знания, и които после тук се внедряват. Аз имам чичо, от нашето семейство има, който е завел на 16 години градинар в Австро-Унгария и повече не се е върнал. Създал семейство в чужбина. Там почина. На баба ми се страем. Беше ходила и тя на градина. И къщите ни граничат и с моя баща се състезаваха кой най-напред ще отгледа червено домати. И тя винаги го изпреварваше. Татко беше много се ядосваше, че при нас не е червеното домати. И една нощ татко купи домати и го поеди с минимум. И го върза за стъблото. И тя, бабата, възрастна, и гледа, мале, у вас има домати, аз нямам още домати. Обаче ние казваме, тя се ядосва и беше много ядосана, че не е успяла първа да произведе червеното домати, състезанието между Леля и племенник. А как празнувате Димитров ден в дома си? Ами
Първо дума празнуваме, значи с ядене, нещо ритуал някакъв. Няма, ако, значи, сбора е, банята цяла. Сбора е, оставя да се справи за здраве. Ето вижте месото, колко много вода пуска. И това е, ние сме го купили за чисто месце. Трябва тая вода да се махне и да остане само на мазнина. И когато остане на мазнина, да доби златист цвят, тогава вече ще го подредим да се пече. Ей, много голямо пиле от гледалите. Да, от селото има много, които са били на градина и оттам са донесли опит, знания и после с годините тук се влага, прилага и така. И поколенията вече знаят. Поколенията знаят и аз не знаех, ама питам то си оня, кое как се прави и се научих и си гледам всичко вкъщи. Имам абсолютно всичко, поливам сутрин и вечер. А между другото имам и много хобита, където се отвори екскурзия, аз съм първа, аз съм там, в други ден чантата е готова, заминавам. Рибари сме, имам страшно много цветя вкъщи, обичам да плета, за риба ходим. А по професия каква сте? Лаборантка. И после се започнах, имах малко частен бизнес, работих. Впоследствие случиха се някои неща в семейството, майка ми се разболя, трябваше да се грижа за нея и се дойдох тука. Оставихме се жилището, смятахме да се отиваме, но си останахме тук. И сега се чувствате добре тук? О, тук се чувствам много добре, прекрасно, широко, свободно, много цветя, зеленчуци. Животни нямаме, имам две кучета. Тук какво се случва? Нарязваме бамята и започваме с картофите. Работният процес тук върви добре. Какво следва да направите сега? Тя трябва да обелим чесъна. Докато стане месото, все малко време остава. През това време ще запържим зеления боб, ще запържим чушките. А Русица подготвя картофите. Да. Не случайно екипът ни е тук при вас, защото сте известни с изявите си в кулинарни фестивали, за което искам да ви поздравя и за което свидетелстват грамотите, подредени в лоето на читалището. Ами участваме в много фестивали, благодарение на тях винаги имаме някакви постижения. Да, не сме се върнали без награда. Тук от няколко години се случва това. Аз съм вече четвърта година почвам в читалището. И винаги, когато сме можели, сме участвали в фестивали. Кулинарни? Кулинарни, да. С какви ястия? Обичаи. Не сме певици? Да, не сме. Готвачки. Не сте певици, но сте много добри кулинарки. Вие лично имате ли награди от такива фестивали? О, да, миналата година имаме втора награда и една поощрителна, Роси има първа награда. Нека тя да каже повече. Роси, как спечели първата награда и за какво? И за харманска манджа. Това е един вид лятна манджа от домати, чушки, лук. И така получих първо място за автентична манджа. Да. Имаме първа награда за лютеница. Имаме първа награда миналата година на жителната питка. Една жена спечели първа награда с някакви солени сладки беше. Така че добре се класирате. Разбира се, където сме отишли, винаги сме били с награда, но силата ни е готвенето. Затова е фолклорна трапеза. Днес е тук. Как е месото? А месото е почти готово. Трябва да пристъпим към изваждането. Докато станат картофите, то ще може да остане тук да се почива. Да. Хубави порции станаха. Стегна се месото. Водичката се изпари. Порциите стават стегнати. Леко запечени. Запържени. Целта е, като се пикат, да ни се развали формата им, да станат като варени, а останат печени. Правя ги малко по-големички, затова защото спеши така ги обичаме. Никой не се радва на малките порции. Месото е готово. Много добре изглежда. Тук
докато станат картофите, месото тук ще се почине. Слагаме зеления боб, чушките и моркова, тъй като са малко по-твърди от банки. Останалите продукти. От останалите продукти трябва малко да ги задушим. Оставаме капак и изчакваме. Продължаваме с беленето на чесъна. Картофите се белят. Не залагате на голямо количество картофи, а те ще служат за основа на ястието. Да, един вид като основа за ястието, за да не загори порциите. Месото никога не се слагат на дъното, било на гювече, било в тава, когато се пече, защото е мазно, плъсто и порциите загарят. И там, като загорят порциите, загаря цялото ядене. И така, като ставам така. Ето едни важни детайли, които е добре да чуят нашите зрители, особено тези, които нямат голям опит в готвенето. И първо започват да се учат, но за съжаление, като гледам младите не готвят вкъщи, разчитат на готовото, но готовото не е като домашното. Въпреки че домашното отнема повече време. Ами те младите нямат време, винаги бързат, винаги са заети с нещо. Сега като бяха децата ми тук, качиха достатъчно килограми, 4 месеца бяха, сега малко им е зор, докато ги смъкнат. Картофите са около килограм, пилето е килограм и 500. 250 грама е бамята, около 400 грама е патладжана, 2 домата по 700 грама, килограм и 400, 4 чушки, лук и чесън и вече подправките остава, нали тях ще сложим накрая. Казахте, че се занимавате с градинарство и виждам тук един доста голям домат. Този ли е най-големият? Не, снощи имам един, който откъснах килограм 420, снимала съм го на телефона си и везната съответно, тия са по 700 грама, значи тия са стари сортови, от баба ми са още, поддържаме семената, пипер, зелен боб, абсолютно всичко са семена стари, които са наследени от баба ми и тя е починала 71 година. Това също звучи доста интересно. Да, абсолютно всичко, давам семена на много познати приятели, които искат нещо ново, защото нещо старо, затова защото новото няма този вкус като предишното. И най-вече домашните, старите сортове са издръжливи на мана. Това ли са всички картофи? Да, това са всички картофи. Започваме с патладжана. А вие? Аз ще сложа порциите върху картофите. Слагаме долу-горе равномерно на еднакво разстояние. Споменахте в предварителният разговор, че вкъщи правите гювеча в голям съд. В гювеч, да. По същия начин се приготвя, всичко запържено. По същия начин, само че се слага в гювеча и се пече около 4 часа. Става много по-вкусно и много по-различен изкус, но тук нямаме възможност по този начин, защото много време, страшно много време ще се отдели. Сега пристъпваме към следната процедура. Трябва да сложим малко червен пипер. Предполагам, че и той е домашен. Червеният пипер е домашен, мое производство. Суша и меля, мое производство. Част от подправките. Тук има бахар, дафинов лист и черен пипер, които ще сложа. Тук има една специфична подправка, която я използвам. Тя е за гювеч. Готова я взимам. Поръсвам и от него. Това е сол. Ще сложим малко тук за тази част. Вероятно няколко пъти ще солите. Да, няколко пъти, докато се подреди гювеча. А там зеленчуците до каква готовност? Бутонът е изключен.
Те са почти готови. Значи ето сочнички, разбъркан, котлона е спрян, нека да се задушават. Най-добре е ги вече се приготвя, като всичко трябва да бъде задушено. Да се поеме всичко вкусовите качества. Тук също ще сложа накрая малко от подправките, да се овкуси. И вече когато се смъква от огъня, когато е готово, се посолява с лучица. Но никога предварително не се соли. Докато са сурови. Докато са сурови, не, защото после се стягат. И когато се готви ясе, никога домата не се слага, никога не се соли в началото, защото после трудно се сварява. Единия домат ще го нарежа. Изглежда перфектно. Да. Изсипваме бамята в дъното на съда, в който ще слагаме домата. Бамята задължително трябва да престои малко време с домата нарязания, за да не пуска това, което е специфично характерно за нея. Сок, който е малко лигав. Домата стяга бамята. Нарязваме домата на едричко. Не се рендосва, а се реже. Единия домат ще рендосам. Този само ще го нарежем по-наедро. Обелен и нарязан по-наедро. Ще овкусим с лучица. Как успяхте в това лято, в което всички казват, че домата не е станал, вие да произведете такива домати? Значи специфично за старите сортове, че те са устойчиви на лъна. Почти не се пръскат. Не са турени, което е много важно. Значи, когато се тури, всичко е почти като изкуствено такова, стои гумено. Значи всичко е в семената? Всичко е в семената, да. Всичко е в семената заложено и всичко е вкусно. Другия домат, да. Този ще се превръща в сос. Да, този ще се превърне в сос. Как го консервирате домата? В буркани. В буркани нарязвам и после се стерилизира. И така. Но тия едрите домати се запазват до нова година. Се ги подреждам в мазата и се запазват до нова година. Се консумирам от тях. Значи от домати приготвям. Вече, даже днес бях планувала да правя вече, в буркани, където се слагат същите продукти. Само че аз изпичам пипера, опечен, обелен и нарязан. Патлажана също опечен, обелен и нарязан. Зеления боб сварен. Бамята е така настъргано с домати. Така се правя вече за зимата. Настъргваме и последното. Тя върху домата, обърка се добре с бамето. Трябва да посолим. Бамята трябва малко така да постои. Тя се слага последна. Домата стяга бамята. Слагаме сол. Тук е малко. И сега, което е специфично и характерно, на домата задължително се слага захар, за да се убие киселия, тръпчивия вкус и за да не пречи, който има проблем с стомаха. Другото нещо, което е с патладжана, е много специфичен зеленчук, който трябва да се използва много внимателно за това, защото има хора, които са с проблем с стомаха. Патладжана много оказва въздействие върху лигавицата на стомаха, който има гастрит, колит, язва. Не бива да яде патладжан. И в този случай пък и моя мъж не обича патлажан, много хора не обичат патлажана. Може да се замени патлажана с тиквичка. Абсолютно същия ефект се получава. С тиквичка за пържене се замества. След така подготвените зеленчуци вече може да продължим с подреждането на гювеча, нали така? Да, така подреждаме патлажана. През това време Росито може да подготви подправките. Значи за подправки се ползва магданоз или ощян. Да. Задължително се ползва при приготвяне на пилешко. Пилешкото си го обича.
Трябва да сложим случица. И олио. Много олио. Трябва още олио. На уха е на градина. Смесват се аромати. Уха е на домашно, уха е на вкусно. Зелени подправки. Зелените подправки. Продължаваме с патладжана. Тук ще го опя така, слагам с ръка, защото така е приготвен. На останалите продукти от задушените отгоре. Наистина голям гювеч ще стане. Да, много продукти се влагат, гювеч е голям, дали накрая ще хапнем, трябва да има за всички. Като на сбор. Наистина като на сбор. Отгоре вече трябва да запечатаме гювеча, да всичко да се задуши. Поставяме банята и доматите. Подправките, вероятно, подправките ще поставите най-отгоре или при сервиране? Подправките ще се сложат тогава, когато се запече и малко преди изваждане. Оставяме го за час в фурната. Малко водичка ще трябва да му сложим. За час във фурната и под фолио за един час и после 20 минути без фолио. Тук гювеча трябва да му се сложи малко сълчица още и олио. Посипваме подправките, които трябваше да ги вложим. Трябва да налеем малко водичка и олио и слагаме гювеча да се пече. Завит с олио. Наливаме олиото. Да. Наливаме водичката. Трябва ли водата да покрива? Не, водата не трябва да покрива. Не. Не е необходимо. Слагаме около една чаша вода. Доматите е сочно. С водичка. Подправките оставяме за час във фурната под фолио и после като мини час махаме фолиото и запичаме още 20 минути без фолио. Да. Се готви, набавен огън трябва, подправките са готови, те ще се сложат. Оплътнява се хубаво. Оплътняваме хубаво, да. Слагаме го във фурната и го забравяме за час. Фурната трябва да бъде отначало на максимално, за да заври. На 180 градуса максимално, да заври. И след около половин час ще го намалим на около 150. Уважаеми зрители, усеща се вече аромата на гювеча и аз лично нямам търпение да видя какво се случва под фолиото. Да извадим тавата и да погледнем. Доста е горещо, трябва да се внимава. Разбира се. Махаме фолиото и трябва да добавим подправките. Повече няма да се запича под фолио. Ще се запече за 20 минути без фолио. Възможност, хубаво е когато се извади гювеча, да се пробва с едно шишче, дървено тия за изпичането, дали има водичка. Трябва да остане само на мазенка. Ако има вода, шишчето ще се намокре.
И ако има вода, се запича допълнително, но аз като гледам вода няма, то е останало на мазнина. Запичаме го 20 минути, около 20 на минути и е готово. След дългото готвене на гювеча, време е, уважаеми зрители, да го видите вече завършен. Можем да го извадим от фурната, нали? Да. Изглежда чудесно. Изглежда чудесно, ухае, добре запечен. Ами сега да отсивим от него, да го дегустираме, или? Нека да покажем на зрителите как изглежда една порция от толкова много продукти, които се съдържат в този гювеч. Вероятно, стремежът е да има от всичко в чинията. Да, той е подреждан, реден е, затова се подрежда и се реди, за да има на всички равномерно от всичкото това, което сложихме в... На всички от всичко. На всички от всичко и по много. Това е на сбор в село Владислав. Благодаря ви за тази рецепта, която споделихте с нас от началото до края. Наистина много етапи имаше, много продукти включва този гювеч, но резултата, както виждате, уважаеми зрители, си заслужава. Имайте готовност да си запишете продуктите, които включва тази рецепта. Това е гювеч по-сбурджийски в село Владислав. С пиле. Гювеч с пилешко месо. Необходими продукти. Пиле 1 брой, около 1,5 кг. Кромит лук 3 глави. Чесън 1 глава. Бамия 250 г. Домати 3 броя. Моркови 3 броя. Зелен боб 300 г. Патладжани 400 г. Картофи 1 кг. Чушки 2 броя зелени, 2 броя червени, червен пипер 1 супена лъжица, дафинов лист, сол 1 супена лъжица, бахар 5-6 зърна, черен пипер 5-6 зърна, олио 100 мл, магданоз за поръсване. През 2022 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 19-то издание на събора ще се проведе от 31 август до 4 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! Телевизионни приятели, вече сме в рубриката Етнонаходка, в която ще ви представим фолклорен ансамбъл Изворче към Народно читалище Христо Ботев 1914 от Крумовград. С родопчани се срещнахме по време на участието им в 10-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, ежегодно провеждан в град Хисаря. Ръководители на състава са Катя Чулакова и Митко Карамфилов. Ето как премина участието на хисарска сцена на представителите на Крумовград. Zonima
Ансамбълът съществува вече от 30 години, с леки прекъсвания, самото начало още, като от 15 години вече не сме прекъсвали участията си, освен по миналата година заради пандемичната обстановка. И затова за нас е много голямо удоволствие доставя и да изпълняваме автентични песни от нашия регион. Всички тук сме потомци на различни села и райони от Крумовградска община и с удоволствие представяме в цяла България, особено във вашите фестивали, които сме участвали и преди, типични за нашия край автентични песни, танци и обичаи, характерни само за нашия район даже. Аз държа да ви поздравя за този избор да изпълняват именно автентичен фолклор, но искам да подчертая и тази приемственост, която поддържате в състава от 5 годишни до... От 5 годишни, другата цифра не ми се казва, но може би над хубава младост. Да. При нас приемствеността е на лице, защото тези момичета, които виждате до мен в момента, даже са били колкото най-малката ни изпълнителка, която в момента е на 5 години. Това момиченце също беше на 5. Да не казвам, че самата майка на това детенце е била една от първите участнички, също е участвала преди много години. И с удоволствие предаваме и все повече вече имаме кандидати, които просто по някаква причина не ги взехме този път с нас, но ви обещавам, че следващия път ще бъдем в много по-голям състав млади, хубави момичета и момчета, които точно ще изпълняват тези танци и обреди, даже може би и движения, които са само с характерни, пак го казвам, за нашия район и песните. А песните са типични. Те са всичките песни, които изпълняваме, са характерни за отделни села, а ние сме всички събрани от 7 или 8, не съм точно броила, и се изпълняват изцяло само от нас. Благодаря ви много за това интервю и за това, че уважихте отново сцената на Балканския шампионат по фолклор. Внесохте колорит в програмата на шампионата. Честити награди и до скоро. Живи и здрави! Аз искам да благодаря на моите участници, защото всички сме самодейци и даваме всичко мило и драго, за да участваме в фестивала и във всички формати. Скъпи приятели,
Надявам се, че днешното кулинарно и фолклорно пътешествие в света на традициите ви достави радост и нови знания. Сега следва да се разделим. Фолклорна трапеза може да гледате отново точно след 7 дни. До тогава!